Тежки последици за пациентите заради лошото финансово състояние на областната болница констатира регионалната здравна инспекция в Стара Загора. Лечебното заведение, което обслужва 4 области, не разполага с консумативи за еднократна употреба, спринцовки, марли, бинтове, кислородни маски и инфузионни системи. Липсата на достатъчно дезинфекционни препарати за извършване на текуща дезинфекция, обработка на инструменти и дезинфекция на ръце, което е предпоставка за възникване на вътреболнични инфекции, не само храненето. Липсват йодни препарати, както и основни животоспасяващи продукти и медикаменти. Болницата е в невъзможност да обслужва спешно болните, което е нейно основно задължение по закон. От 1 юли се преустановява и храненето в Старозагорската университетска болница. На болните днес е съобщено да си осигуряват храна от вкъщи. Не е възможно по друг начин да се организира храненето на тези пациенти, което е много важен елемент от цялостния лечебно-възстановителен процес, особено на хората с заболявания, които се нуждаят от специални хигиенно-диетични режими. От РЗИ ще връчат утре сутринта писмените си предписания на директора на болницата професор Петрана Чакърова, която отказва всякаква информация на медиите. Заради лошото финансово състояние на лечебното заведение и наложените запори, не е ясно как ще бъде запазен животът и здравето на пациентите й. От РЗИ не изключват възможността да затворят болницата. Междувременно от АБВ днес поискаха оставката на изпълнителния директор, а преди месец това направи и кметът на Стара Загора Живко Тодоров.